100 години биодинамично земеделие. Ще ни представи? Заповядайте. Стана тук, за да ни пречат там хората да ме виждат. Тук е удобно, нали? Само да го пусна от начало. Здравейте. Как ме чувате без микрофон? По-добре. Май е по-добре, нали? Да, защото... Или така, кажете. Трябва задните да кажа. Да, кажете, чувате ли ме добре? Чувате ли ме? По-добре с микрофона. С микрофон. Добре. Здравейте и от мен и добре дошли на всички на нашата поредна конференция по природно земеделие. Щастлива съм пред вас да представя тази тема точно днес, то като първа тема, защото тази година цялата земеделска общност в целия свят, която се занимава с земеделие съобразно духовните принципи, те нареченото холистично земеделие, отбелязват 100 години от началото на биодинамичното поставянето, началото на биодинамичното земеделие с лекционния курс на доктор Штайнер в 1924 година. И това събитие наистина е доста важно, защото за тези 100 години биодинамичното земеделие днес се практикува в над 44 държави в целия свят, абсолютно във всички континенти, с изключение на Антарктида. И заема площи около 300 000 хектара земя. Сега може да кажете, че за 100 години това е много малък напредък, но тъй като говорим за духовно земеделие, холистично земеделие, което работи в съзвучие с принципите на духовния свят, в началото много малко хора въобще са можели да осъзнаят това. Днешният резултат все пак е радостен, макар и не толкова изглеждащ, не толкова голям на фона на останалата земеделска практика. И така, заслугата за да работим ние днес с тези принципи в земеделието е на Рудолф Штайнер, който през 1910 година създава духовната наука антропософия. Най-важното нещо, което той е... Аз няма да се спирам подробно, това е много дълга тема, всеки, който иска може да се запознае, в интернет има достатъчно материали, но най-важното, което този човек е направил, че е могъл да облече в съвременни мисловни форми и понятия, разбираеми със съвременния човек мисловни форми, събитията, които се случват в духовния свят. Събитията и принципите, с които духовният свят всъщност ръководи процесите в материалния свят. Благодарение на него, ние днес имаме валдорфската педагогика, биодинамичното земеделие, антропософската медицина, антропософската архитектура и въобще всичките много области, във всички области на човешкия живот има приложни науки, които са част от духовната наука антропософия. Използвайки тези знания, ние днес можем да творим в материята в съзвучие с процесите, които протичат в духовния свят. И тогава нашите резултати вече са различни. И в част сега ще разгледаме същността на човека и всъщност тук е представена същността на човека и всички структури, които имат всички живи същества, съобразно духовната наука антропософия. На физическо поле всички имаме физически тела, като минералите. Физическо тяло. На етерно тяло и физическо тяло имат растенията.
те имат само тези две тела. Всички хора и животни също имаме етерно и физическо тяло. При животните вече се появява астрално тяло. При животните и при хората има астрално тяло, при растенията липсва. При човека имаме още една четвърта азова структура, която липсва при останалите три видови същества. Отделно по същността на човека има още душевно поле с три вида душа и духовно поле с три вида духовности, които няма да разглеждаме сега. Просто искам да ви обърна внимание на физическото поле, което е видимо. Видимо за нас е само физическото тяло. Но етерното, астралното тяло и азовата структура съществуват във всички нас, хората. Съществуват и в растенията, и в животните в някаква степен. Ние не ги виждаме, но те играят много важна роля в живота и съществуването на всяко едно същество на Земята. Отделно съществуват висша духовна, всъщност това е нашата духовна йерархия. И тук виждате на първите 4 позиции минерали, растения, животни и човек с всички тела, които до сега обясних. Вече над нашата духовна йерархия в червено отцветените 3 нива имат пряко значение за земеделската дейност на човека. Архангелите или духовите на огъня имат пряка връзка с етерните тела на всички същества, които населяват определена територия. И обяснението, че хора, растения и животни трудно се приспособяват, когато са преместени на друго място, се налага да живеят на друго място, освен това, на което са родени, точно това обяснява, защото те загубват в някакъв момент връзка с архангелската йерархия от мястото, в което са се родили. Следващ... Следващата йерархия, която има пряко значение в нашата работа в земеделието, това са херовимите, които са отговорни за всички атмосферни процеси, вятър, дъжд, облаци, въобще цялата метеорология, която се случва, е подвластна на действията на тези духове на хармонията. И накрая, духовете на любовта, серафимите, са отговорни за небесното електричество. Всички тези електрични разряди, които виждаме, че се случват в небесата, са под тяхно влияние. Освен тази йерархия, съществуват още две: ариманична и луциферична, на които ние сега няма да се спираме, защото ако ги разглеждаме подробно, отидаха 3 дена. Така, освен тези духовни същности, които се наричат висши духовни йерархии, съществува още един свят на отношенията, невидим за нас, но изключително важен в земеделската дейност. Когато човека започне да работи в материята, се появяват следните същества, наречени елементали. Първите от тях са гномите. Гномите са всички тези същества, които работят под нивото на земята и които имат връзка с материалната дейност на хората. Всъщност, ако започнете да обработвате дърво или пък да копаете земя и въобще всяка тази материална дейност, гномите са тези, които помагат, а може и да ви пречат, ако евентуално не сте в добро отношение с тях. Следващите елементали са силфите. Това, което виждате написано под тях, като слоган, да използваме тая дума, е посланието на елементалите към човеците. Силфите са тези елементали, които живеят в растения.
Те са свързани изцяло с етерните тела на растенията и имат много важно значение за живота на растителния свят. Ако ние сме в добро отношение с силфите, тогава нашите растения ще се развиват добре. Няма да влизам в подробности, тъй като времето не ми позволява, за да обясня, нали, точно как трябва да работим с тях. Ако после някой проявява интерес, ще обясня допълнително. Следващите са ундините, които са свързани с водата. Тези елементални същества живеят във водата, съществуват чрез нея и те я правят жива. Живата вода е тази, която е населена с ундини. И четвърти са саламандрите, които имат връзка с животните. Те имат връзка с астралните тела на животните и отношенията между човек и саламандри е много важно, когато ние отглеждаме животни за животновъдството. Тогава се получават едни хармонични отношения, които водят до успех в тези човешки земеделски дейности. И биодинамичното земеделие, показвам тук изданието, което вероятно всички познавате. Това е биодинамичният курс на Рудолф Штайнер, преведен на български, издаден от издателство Даскалов, благодарение на който ние го имаме и като основна, как да кажа, настолна книга за всички, които искат да се занимават с този модел земеделие. Тъй като курсът е проведен по желание на фермери, които още тогава, в 1924 година, забелязват неблагоприятните тенденции на химизацията и индустриализацията в земеделието след Първата световна война. Още тогава хората разбират, че това не е добре за земеделието и молят доктор Штайнер да даде такива насоки въобще в работата, на земеделската работа, в която да може да се постави земеделието на духовни основи, според духовните принципи. Той провежда този курс, както казахме, в 1924 година в Коберовец, Дорнак. Това е едно знание, чрез което доктор Штайнер постига чрез свръхсетивно понятие, свръхсетивно познание. И нека да кажа, че в смисъл, че във всички времена хората са имали такива познания. Във всички времена, и в миналото, и преди хиляди години, хората са умеели да работят съобразно принципите на духовния свят, защото те тогава са били много повече свързани с него и са имали сетива за него. Но той успява да направи това за съвременния свят, за съвременния човек, за нашата цивилизация, точно за това ниво. И това знание, което той дава в момента за нас, съвременните хора, не би могло да бъде разбрано за тези, които са живели преди нас, много преди нас, и също за тези, които ще живеят много след нас. Така че това е голямото постижение, че тук се създава една духовна наука, която е жива и развиваща се. Тоест не става дума за нещо закостеняло, а за нещо, което се развива, защото духовният свят еволюира и съответно еволюира и материалния свят. И затова ние трябва да бъдем винаги в съзвучие с тази еволюция и с актуалните духовни процеси, които протичат в духовния свят. И новаторството, което доктор Штайнер прави, това е даването на информацията и знанията за биодинамичните препарати. По-нататък ще ги разгледаме как точно да работим чрез биодинамични препарати. Знанието за тях, за този свят, съвременния, дава той. Преди това не го е имало. Имало е знание, което е било различно. И нека да споменеме на основните принципи на биодинамичното земеделие, на биодинамичната ферма, защото това е важно. Тъй като ако ние искаме да правим биодинамично земеделие,
Трябва да работим съобразно тези 7 принципа. И съответно първият принцип на нарочно стои на първо място, това е много важно. Трябва да имаме съзнание за цялостност и уникалност на фермата. Както разгледахме първите 4 тела, ще ги върнем само. Както разглеждахме тези 4 тела на човека и на съществата, по същия начин една биодинамична ферма има 4 тела. Тя има физическо тяло, което се състои от почвата, на която се намира, земята, на която се намира, физическите тела на растенията, животните и хората, които работят на нея. Има етерно тяло, съставено от етерните тела на растенията, животните и хората. Има астрално тяло, съставено от астралните тела на животните и хората, и накрая, и не на последно място, има азова структура, която е съставена от съвкупността на всички хора, които участват в създаването и работата на фермата. Това са хората, най-напред да започнем от менеджера, който ръководи, който стои начело, хората, които работят и изпълняват, и тези, които потребяват тази продукция. Всички тези са в една съвкупност, които правят азовата структура, и тук е всъщност, може би трябва да кажем, че се започва от тук, защото ако азовия елемент няма необходимото ниво на осъзнатост, няма как да се случат нещата по този начин, по истинския начин в биодинамичната ферма. Тоест, тук от осъзнатостта на азовия елемент започваме. И след това вече идват грижата за земята и възстановяване на жизнеността и почвата и растенията. Няма да се спирам подробно. Тук се включват абсолютно всички агротехнически мероприятия, които имат за цел да повишаваме жизнеността и почвеното плодородие. Това е основното. Не се допускат никакви дейности, с които ние бихме намалили жизнеността на почвата, защото живи растения и жива храна могат да се произведат само върху жива почва. Следващото – уважение към животните. Ние работим с животните, но в едно отношение към уважение към тях. Животните са задължителна част в биодинамичната ферма, защото те внасят много важен астрален елемент в нея. Те всъщност и носят основната част на астралната енергия. Те са тези, които ни дават тура, с който ние наторяваме почвата. В биодинамичното земеделие, по-нататък ще видите, ние работим основно с органични торове, основно с компости, произведени от животински продукти и растителни съответно. В биодинамичната ферма е забранено всякакво усъкътяване, всички дейности, които, примерно, може би сте чували, че се прилагат в другите модели на земеделие, обезруповяване, врязане на опашки, крила, клюнове, зъби и т.н. Всичко това не се допуска в биодинамичното земеделие и животновъдство, защото работим точно в този принцип на уважение към животните. Запазването на биоразнообразието е много важно, защото ние, когато правим нашата ферма, обикновено се стараем да не изключваме различни видове растения, които идват от дивата флора. И също се включват тук и тези животни от дивата фауна. Тоест всички те трябва да могат в съзвучие да намират своето място в агроценозата, в нашето стопанство. Тоест, тук е мястото да споменем за плевелите, защото в биодинамичното земеделие ние не ги разглеждаме като вредни растения, а като съпътстващи. И наша задача е да можем така да ги включим в агроценозата, че те да помагат и да не пречат, а това е възможно.
Следващата важна част е екологичната отговорност. Тук трябва да работим в съзвучие с цялата околна среда. Само ще спомена, че в една ферма 10% от територията на фермата трябва да бъдат диви пространства. Примерно гори, езера, потоци, нещо, което е от естествения ландшафт. И ние, когато произвеждаме, естествено, ние произвеждаме това нещо не за някакво удоволствие, всъщност това е една много важна стопанска дейност. Винаги трябва да дадем една гаранция, че нашето качество е по-високо органичното и то наистина така се получава. Задължително тази продукция се сертифицира по два стандарта. Първо органичен и след това биодинамичен стандарт, с което потребителя получава гаранция, че наистина... Но въпреки, че като я опитах тази храна, няма нужда от другите гаранции. И ето тук говорим за социалната отговорност, която не на последно място стои, но не на последна по важност. Както ви казах, азовия компонент на фермата е изключително важен, така че социалната отговорност към всички работещи и към потребителите на продукцията е изключително важен. Тук не се позволява никаква дискриминация относно пол, вероизповедание, там, ако щете, възраст. В една ферма могат да бъдат включени всички, които имат желание да помагат и работят с удоволствие. Децата могат да бъдат включени като в обучителни дейности. Възрастни хора могат да работят, стига да имат това желание. И съответно всички пък назначени хора, работници, трябва да имат всичките права, които им се полагат в социално отношение, и така няма да се спирам, че времето няма да стигне. И стигаме до биодинамичния календар, за да можем да работиме добре нашата дейност, трябва да бъде синхронизирана с биодинамичния календар, което е много важно, тъй като биодинамичното земеделие е една цялостна съвкупност между Земя и космос. До сега разглеждахме с компонентите, които са видими на Земята, но сега ще включим и космоса, защото ние, ако не работим, той в никакъв случай не е отделен от нашата дейност. Това, че ние не виждаме пряко това, нали, в някакви видими форми, не означава, че елементите от космоса, които сега ще разгледаме, нямат влияние. Напротив, те имат и даже доста голямо влияние. И това биодинамичния календар представя чрез синтез и хармония между въздействие на космическите сили, обединение между Слънчевия и Лунния календар. Въздействието върху Земята и върху всички същества, живи същества на Земята имат Слънцето, Земята, Луната и неподвижните, в кавички, звезди, защото ние ги виждаме неподвижни. Всички живителни, плододайни импулси, от които се ръководи живота на Земята, идват от така наречените зодиакални съзвездия. Ретранслаторите на тези импулси са Слънцето, Луната и планетите от Слънчевата система, които всички те по различен начин препредават импулсите към съществата на Земята. Тук искам да се спра на един много важен момент в лунните цикли, тъй като Луната влияе изключително много на физическо и етерно ниво. Тя е много важна за растениевъдството. И затова ние в растениевъдството, нашите календари обикновено, с които се ръководим, са лунни. Но Луната има два вида цикъла, който е синодичен и сидеричен. Виждате ги, че те имат различна продължителност, което означава, че двата цикъла, синодичен, който определя фазите на Луната, с които ние знаем вече новолуние, първа четвърта, пълнолуние, последна и нова луна, и другия цикъл, който е свързан с възходящото и нисходящото движение на Луната по небосклона, нямат нищо общо и те не съвпадат поради причината, че се разминават с 2 дни. Това означава, че никога в една фаза, една синодична фаза не съвпада с една
сидерична фаза. Тук в тези лунни цикли по-голямо значение за живота на растенията има сидеричната луна, защото тя има по-голямо влияние върху етерните тела и върху живота на етерното тяло на растенията и всъщност върху техния растеж и развитие има значение възходящата и нисходящата фаза на Луната, а не толкова тази синодична. Тук имаме по-малко влияние върху растителния свят. Например, можем да... Повече влиянието е върху физичното тяло на растенията и примерно когато сеем, обикновено сеем при нарастваща луна, за да може да растат и така. Това е. Но сега ето влияние на възходяща и нисходяща луна, когато имаме възходящата луна, там вървят от Стрелец към Близнаци и в този период ние можем да сеем, можем да събираме плодове, първо защото така нарастват семената по-бързо. Плодовете, когато ги събираме, тогава са по-жизнени, енергизирани, с повече траят. Можем да събираме калеми за присаждане в този момент. Можем да правим резници. Въобще всичко с надземната част на растенията, защото при възходящата луна всички сокови енергии се активизират в надземната част. Когато луната започне да слиза надолу по небосклона, от Близнаци към Стрелец, минавайки през съзвездията, тогава ние разсаждаме и засаждаме, можем да събираме всички кореноплоди и така всички дейности, които са свързани с почвата и подземните органи на растенията, защото те тогава са енергизирани. И тук на тази схема са показани импулсите, които идват всъщност от съзвездията, които са разпределени в 4 стихии, знаете ги, това е известно. Те са разпределени в 4 стихии: земя, вода, въздух и огън. И съответно от всяка стихия, от всяко съзвездие, отговарящо с съответната стихия, идват импулси, които енергизират земята и почвата и корените на растенията. Когато са водните съзвездия, енергизират листата, листната маса, въздуха и светлината, въздушните светлини съзвездия изпращат импулси за енергизиране на цветовете и при огъня имаме озряване. И всъщност тук ви показвам двама човека, които вие вероятно познавате. Това е Мария Тун и нейния син Матиас Тун, на които дължим изработването и създаването на този на биодинамичния календар, който в най-голяма степен се използва в днешно време. Те го правят вече от преди 60 години. Тук заслугата на Мария Тун е тази, че тя всъщност до нейната дейност в средата на миналия век не е било известна точно тази корелация между Луната и планетите и импулсите, които те предават към растителния свят. Тя започва в средата на миналия век изследвания, които са много систематични, много дълго време работи с антропософи и успяват да стигнат до тези зависимости, благодарение на който се създава този календар, който ние вече ползваме 62 години. И сега ще разгледаме вече основната част на биодинамичното земеделие. Колко време има, Ваня? 10. Добре. Биодинамичните препарати се разделят на две групи. Това е, казах, знанието, което Родолфштайнер ни дава и всъщност това е новаторството. Те са препарати за директно прилагане върху почва растения, 500-501, второв препарат, който разработва Мария Тун или CPP още се нарича, и компостните препарати, които не се прилагат директно, а всъщност може вече и директно, защото в Америка колегите започнаха да правят едни такива изследвания за директно приложение и се оказа, че и директно имат полза върху растенията, но по класическата схема ние ги прилагаме чрез компоста. Влагаме ги, ще видите как стават, влагаме ги в компост
и така се прилагат, отиват в почвата. Първият препарат е изключително важен. Това е препарат 500. Това е торово-рогов препарат. Приготвя се от кравешки рога, на които е изчистена вътрешната костна съставка на рога и остава само външната куха част, която представлява всъщност роговена кожа. Пълниме ги с прясна оборска тор. Ето тук е показан процеса. После ги подреждаме по този начин в земята на около 40-50 см дълбочина. Ги заравяме. Това става през октомври месец. И през април ги изваждаме след 6 месеца. Ето това. Виждате тази богата микрофлора, която се образува около тях. Ако заровите оборски тор, без да има рог, на същата дълбочина, тук няма да видите тези налепи, които са от полезни гъби и микроорганизми. Това са актиномицети, различни гъби, които имат полезна дейност за микрофлората на почвата. Вижте и самия препарат, колко е богат на тази микрофлора и се съхраняват по този начин в дървени съндъци, в глинени съдове с торфена изолация, тъй като самия препарат представлява информационен носител. Това е жив препарат, на който ние по този начин трябва да запазим информацията, която носи. Тоест, ако ние го захвърлим там по някакъв си начин, така, той ще загуби свойствата си. Другия е, тук съм показала как се прилага препарат 500. За да го приложим, ние трябва да го динамизираме 1 час по този начин, като се върти в двете посоки през 30 секунди, наляво и надясно, като се образува такава фония. Ако фонията стигне до края на съда, до дъното на съда, е най-добре. Тук съм показала как се прилага на големи площи. Ето, виждате, тук са мои работници, които го разбъркват на ръка и въобще не е трудно, трябва да ви кажа. Това са 400 литрови съдове, пълнят се в пръскачките, които са специални за тази цел и работи. А така се прилага на двора с кофата и с четката. Това е моята дъщеря, която третира с 500 нашия двойче. Следващия препарат е 501. Той се приготвя пак в кравешки рога, като се пълни с кварцово брашно. Мляко от кварцово брашно се прави. Ето, разправя се разтвор от брашното с гъстотата на тесто за палачинки или гъста боза, нещо такова, за да може да се напълни в рогата. Може да ви прави впечатление, че тук рогата се поставят с върховете нагоре, а при миналия препарат бяха с върховете надолу, с отворите надолу. Това става, защото препарата се енергизира от различни видове сили. Първият препарат се енергизира от силите на Земята, през етерните сили на Земята, които са изключително силни в този период, в зимния период, защото тя тогава възстановява своето енергийно тяло, тогава се енергизира и тогава успява да зареди нашия препарат с нужната етерна енергия, а този препарат се енергизира от Слънцето през лятото. Той се залага през април и се вади през октомври и през целия летен период стои под земята, заровен на 40-50 см и тук силите, които го енергизират, идват основно от Слънцето. След това, ето тук съм показала как го заравяме, след 6 месеца го изваждаме и получаваме това. Съхранява се по този начин, вече на открито, в стъклени съдове, на светлина, на слънце, защото той продължава да се енергизира непрекъснато от слънцето, от слънчевите лъчи. Динамизира се по същия начин, 1 час, тъй като за този 1 час цялата информация, която се съдържа в препарата, преминава в работния разтвор. И после ние пръскаме с работния разтвор. Ето по този начин, като спрей се изпръсква този препарат,
А предният препарат се изпръсква на капки. Тук изобщо не се вижда никакъв спрей, защото това капи. Тази система капи. Използват се различни разпръсквачи. Ето виждате и тук четката го изпръсква на капки. А тук трябва да направим една мъгла, която да обвие растенията. И за тази цел разпръсквателите са различни и се постигат този ефект. Другия препарат е Вариатун, който тя разработва за който е много полезен за площи, които са в преход към биодинамично земеделие, защото помага на почвата да възстанови своята енергийност. Той се прави от кравишка тор, събира се прясна тор от крави, към нея се добавят вулканично брашно и яйчени черупки, размесва се 1 час по този начин на ръка, накрая се получава тази консистенция като тесто, която се заравя в такъв контейнер в земята на 40-50 см дълбочина и след около 4 месеца, 5, получаваме тази маса, която представлява готовия хладен препарат, но само да кажа, че при залагането тук ние поставяме компостните препарати, които ще разгледаме след малко. Значи тук са вложени всички компостни препарати. Така че този препарат носи тяхната информация. И когато ние обикновено го прилагаме заедно с препарат 500, и тогава се получава едно цялостно въздействие върху почвата, информационно, което носи информацията и на препарат 500, и на компостните препарати на съответната територия, която третираме. Тук вече отиваме към компостните препарати. Това е препарат 502, който се приготвя от цветове на бял равнец. Пълни се в пикочен мехур от елен, заравя се в такъв контейнер на 40-50 см. Това се случва в октомври, през април го изваждаме, има този вид. Обикновено обвивката, животинската, или се е разпаднала, ако не се е разпаднала, ние я отстраняваме и препарата е всъщност растителната част. Животинската обвивка тук има значение, само играе роля като контейнер и предава някаква част на астрални сили на препарата в 6 месеца на неговата трансформация. Но като препарат ние не я използваме. Използваме само растителната субстанция. Той съдържа сяра, трансформира калия в компоста и се отнася към Венера. Значи импулсите, които този препарат, поставен в компоста, привлича импулси, които се предават чрез Венера и той може да направи тази трансформация. Следващия препарат е 503. Той се прави от медицинска лайка, пълни се в тънки черва от крава, заравя се по същия начин, после след 6 месеца се изважда, пак е октомври, април и отстраняваме червата, обвивката чревната и получаваме това като биодинамичен препарат. Тук препарата, само че се загубило малко, съдържа сяра, калций и калций, основно трансформира калция в компоста и се отнася към меркурий. Той получава импулсите си от меркурий. Препарат 504 няма животинска обвивка. Счита се, че неговата обвивка е земята, земната аура. И той представлява коприва, листа от коприва, които се поставят по този начин, притискат се в почвата на 40-50 см, правим изолация с керамика или с торф, може и по този начин в керамичен съд да се постави. След една година, той се трансформира от юни до юни винаги, след една година получаваме това, което е всъщност биодинамичният препарат. Той се отнася към планетата Марс и съдържа сяра и трансформира азота и желязото в компоста. Препарат 505 се прави в череп от крава.
и дъбова кора, която е симляна в тази такава консистенция. Може и малко по-ситно, тук е доста по-еврично показано. Поставяме го в мозъчната кутия на черепа от кравата, заравяме го в почвата на 50 см и след 6 месеца го изваждаме, пак април месец. И това е, което се получава от него. Препарата се отнася към Сатурн, съдържа органичен калций и придава имуностимулиращ ефект на компоста. Работейки с него, нашия компост има сили, които могат да подобрят имунитета на растенията. Другия препарат е 506, той също е много важен. Той се прави от глухарче, плодовете на глухарчето, които ги поставяме в мезентериум от крава по този начин. Пак ги заравяме в контейнер, пак от октомври до април. След трансформацията това получаваме. Отстраняваме жлъчинската обвивка, остава само растителната част. Препарата съдържа силици и придава способността за усвояване на хранителни вещества на компоста. Когато ние работим с компост, направен по този начин с биодинамичните препарати, той прави така, че почвата максимално да може да усвои всички хранителни вещества, които се намират в нея. Прави ги усвояеми за растенията. Препарата получава неговите импулси от Юпитер. И ние накрая, на последно място, всъщност един пак специфичен препарат, който се приготвя от цветовете на валерианата. Тук правим ферментация от настойка от цветове на валериана. Този препарат се изпръсква, той ферментира по този начин. Получаваме нещо като валерианово вино, което до определен момент спира ферментационния процес и се получава стабилно вещество, което не се вкисва, не се разваля. Той трансформира фосфора в компоста и се отнася към Плутон, вече към извън Сатурновите, излизаме извън Сатурновите нива на планетната система. И основно трансформира фосфора в компоста. С него компоста се напръсква. Този препарат също може да се пръска и директно върху растения. Има много добро влияние срещу мразове, да не замръзват. Компостните препарати, както казахме, се поставят в компоста. Може да се използва такъв апликатор, много е лесно, когато работим с големи количества компост. Ако работим с малки, може и на ръка и се съхраняват по този начин. Те са по същия начин информационни носители, съхраняваме ги с торфена изолация, за да запазим информацията в тях. И биодинамичния компост, което всъщност е нашето най-важно средство за торене. Естествено, той се прави има тези компоненти. По-голямата част винаги е растителната. Имаме едни 10% почва, с които си покриваме стифовете, оборски тор, който трябва да бъде пресен, за да може да бъде богат на микроорганизми, като най-добрия е кравишкия. Може да се добави и овчи и конски, около 25%, и поставени биодинамичните препарати. И тук вече съм показала как се прави с големи количества. По принцип се правят такива стифове, няма нужда от компостери, да ги заравяте в земята, да ги слагате в някакви там. Да, и компостиращата машина помага много тук. И да кажем и за ефектите на биодинамичното земеделие, здравословна органична храна, без ГМО, без химикали. Единственият модел регенеративно земеделие е биодинамичното земеделие. В цялата си пълнота на думата регенеративно,
То е толерантно към климата и към природните ресурси. Много актуалната тема за въглеродния отпечатък. Тук всъщност в нашия модел земеделие е най-добър в тази посока, защото ние работим за повишаване на органичното вещество в почвата. Органичното вещество свързва въглерода в почвата и му пречи да се изнася в атмосферата. Така че при този модел на земеделие въглеродните емисии са най-малко. Получаваме жизнена, богата на хранителни вещества храна. Животинската продукция е произведена с уважително отношение към животните и тя става полезна за хората. Храната е произведена от хора, загрижени за планетата и обществото. Това са осъзнати хора. И фермери и производители, които се отнасят към земята като към жив организъм. Защото ние всички сме едно цяло. И тук просто само искам да покажа, понеже съм правила микроскопски анализ на различни видове растения, произведени по конвенционален начин и по биодинамичен начин. И виждате, те се различават дори на клетъчно ниво. Виждате подредността и структурата на тъканите на биодинамичните растения и тези от конвенционалното производство. И тук имам съдържание на етерични масла, защото дълги години съм работила с етерично-маслени растения. Само за да кажа, че зелената част, зелената линия показва съдържанието на веществата от биодинамичните проби, а тези две линии са референтните стойности. Искам да ви покажа как тези проби, които са от биодинамично земеделие, винаги са в най-добрата сфера на референтните стойности, докато пробите от конвенционално или биологично производство варират. Тоест ние тук имаме възможност да произведем една продукция, която има стабилни показатели. Стабилни показатели при различни климатични условия. Това е също много важно, но за съжаление нямаме време да се спреме повече. Благодаря ви за вниманието.